На днешния 27 юли през 1965 година е роден незабравимият Трифон Иванов. Нека заедно си припомним как той се превърна в любимец на феновете в България и в чужбина. За 10 години в националния тим изиграва 76 мача и вкарва 6 гола. Той е стълбът в великия отбор от САЩ 1994, когато България достига до невероятното четвърто място в света. Той е авторът на великолепното воле срещу Уелс с Райан Гигс и Винни Джонс в състава си в квалификацията за Евро 96. Той е лидерът, повел се отборниците си с гола срещу Русия на 10 септември 1997. Туни обичаше България. И тя го обичаше. Такъв какъвто е. Памет за Трифон Иванов.